Кожата ни разказва нашата история. Белезите, стриите, сухотата, всички те са част от нас. Но тя заслужава най-добрата грижа, с продукти, които наистина работят. Аз, благодарение на BuzzStore, се докоснах до продукта на BioOil. Аз мога вече да се погрижа за тези мои кожни проблеми и да направя най-доброто за моята кожа. Първият продукт, който ме грабна, се казва олеогриж за кожата и има формула комбинирана с растителни масла, дневен лавандула, лайка и розмарин и витамини А и Е. В този продукт се задържа и Pure Selene Oil. Тази съставка помага на витамините и растителните екстракти да попият хубаво в нашата кожа. BioOil се прилага при белези, стрии, бръчки, повяхнала и дехидратирана кожа или кожа с неравномерен тен. Следващият продукт, който ме грабна, се казва гел за суха кожа. Той хидратира, подхранва в дълбочина и регенерира кожата. Когато усетим необходимост, нанасяме малко количество върху зоните с суха кожа. Аз най-вече имам суха кожа в ръцете, затова там нанасям и масажирам нежно с кръгови движения, докато гелът попие изцяло. Съдържа само 3% вода, в сравнение с кремове и лосьони, които обикновено са с 70% вода. Формулата е 100% активна, лесно се абсорбира и създава защитен филм, за да предотврати загубата на вода и да възстанови сухата кожа до оптималното и хидратирано състояние. С BioOil кожата ми се чувства подхранена, здрава и обичана. Погрижи се за кожата си с BioOil, както направих и аз. Чао и до нови срещи!